Наскоро Харманлийското сметище се превърна в нещо като ромски мол. Стотици братя роми атакуваха бунището, където бе изхвърлена буквално и бракувана стока от популярна вериги хранителни маркети. Напред, брата! На оружие! Давай, бутай ръга в гащите и влачи! Да живее лидера! И преди сме виждали братята роми да се запасяват с стоки по нетрадиционен начин. Например, портокалите ги берат направо от магистралата. Портокали, всичко имаме вече, само банани чекаме. Бананите и пържолите. Ще имаме за Коледа дали ще изсипат пържолите тук и ще има и пуйки ще има даже. Чак пуйки не! Но виж праскови. Така е урожай, така да кажа, за ромите от махалата, тъй като те събират прасковите. Сега ще се опитам да питам някой от тях за какво ще използват тези праскови. За компот. Но прасковите не са единствената суровина за компот. От дини също става чуден компот. Най-култовото бране си остава това на тухли. И ние дойдохме малко да съберем тухли. И аз имам 5 деца. Не, в момента не крадем. Ай, суга, бе! Ние си взимаме, това не е кражба. О, брато, берем всичко от банани до дини. И от праскове до тухли раноздрайка! Сме дошли да го водим той предани, ние само си го караме той предани.